sådan en slags abstrakt højdepunkt. Hvad forstår du abstrakt? Ja, jeg har fisket, ja, det er mand. From date of denial, we do it corporal style. Committed lyrical murder with a crocodile smile. Тежка артилерия, изток София, България. Масова истерия, причиняваме със серия. Строфи, апострофи, че дори и думи нови. Изток философия, избиваме микроби. Roll slow, go slow, resurrected by a crow. Turning everyone to zombies when they come into my show. Hip-hop, death metal, бригада в засада напада. За да попадаш с демоните от ада. И надолу изпадаш, пропадаш, ще съжаляваш. Ако в бато срещу мен и моите се изправяш. Съществата в тъмнината бродиме из махалата, когато пълна е луната. Пълниме лулата с боята по стената. Ви оставяме петната, трите цифри, двата знака. Хорор, тек бе, motherfuckers. Abstrakt, det er noget, som ikke er der.